управлява и сигурен съм на Рали Сливен. В началото на септември тази година. Така че имате възможност да видите в първата му надпревара за сезона една своеобразна подготовка за Рали Сливен. И така, още един пилот на Асика Булсим, Ясен Шопов с номер... Не, извинете, това е Ивайло Симеонов с номер 33. Ивайло Симеонов от Vulcan Racing Team с Peugeot 106. Много добре подготвен автомобил, от 2 години се трябва да кара пистите заради разбира се липса за най-добра позиция в клас. Национален клас 4. Ясен Шопов сега. Ясен Шопов, вече ви казах, един от пилотите на Motorsport е неговият тим Citroen Saxo. Виктор Кожилов кара една от колите на Рангелов Motorsport, отгоре, който се занимава с подготовка на състезателни автомобили в малките класове и разбира се ги отдава и под наем. Така че за млади пилоти е много по-удобно този начин на работа. Този класът е в RC4 клас или А. Свързваме с Игнати. Сега обаче едно друго име в българския автомобилен спорт. Георги Василев от Диан ред да стартира с изцяло нов за него автомобил от този сезон. В края на миналия направи едно състезание с него, но в пистовия шампионат, ако не се лъжи, Трината Кокса, като беше се спечели титлата в планинския. За екипа на Асика Булсим, това Renault Aeroplus RC4. Дилян Стеглов с Citroen Saxo перфектен, където и да видим как ще се представи с новия автомобил. Сега вече е ред на Георги Василев, който кара автомобил от регионален клас 4, регионален клас 2. Георги Василев е с, казах ви вече, от този момент в състезанията с Mitsubishi Lancer Evo 9.
Отново призъм, че автомобилът е подготвен в Роски, но изцяло са сменени основни. Няма да те видим. Всъщност нищо от основните агрегати не е сменено. Автомобилът е подготвен в Словакия. Словения, извинете. Словения от Европа. На практика това е създание, в което Георги Василев се подготвя за рали шампионата. Там е основната Лазар Лазаров от екипа на Крусик. Любен Каменов обаче сега е на старт с номер 3 пилота, който кара в бившата ЕМАК или в настоящата ЛС-1. Любен Каменов третия конкурент на линията за пилота тук. Трябва да кажем, че Любен Каменов на практика спечели първото състезание в шампионата тази година. Тя старата тръгва. Каменов е трети в общо подреждане на шампионата за сезон 2013. Сега обаче Лазар Лазаров, за който тук много добре. Кивко! Сега трябва да е по стартов списък Иван Торлаков, друг сливенски пилот. И така, Иван Торлаков вече втори сезон на пилотското място в автомобила. Знаете добре и виждате по автомобила този подготвен за рали време както знаете, култура се кандидата. В ралитата обаче, в планинските Иван Торлаков, неговия навигатор, заема място на пилота. И така. Сега на старт е с номер 112 Стефан Стоев от Ара Моторспорт с Honda Civic. Стефан Стоев е един от опитните пилоти. В клас HC3. В Ара Моторспорт има доста опит с тези автомобили, техният тим менеджер, разбира се, от доста години работи с по-новата версия. За да нас почва става въпрос, разбира се, всички добре знаете. Доста години
19 вече за стартова позиция. Това е Мартин Иванов от в RC5. Тази бегачка я видяхме и на пистолите на Тревани, много добре подготвен автомобил на Красен Василев в HC3. Красен Василев с номер 125, това е 36-ти пилот от общо 54 от стартовия списък. Номер 129 Киро Стаматов от Бургаския Лада HC4 клас. Защото няма тампон. Да го държа. И най-сетне от доста време Валери Петров да видим на старт. Валери Петров от Control Racing с Citroen Saxo в HC4 кара Валери Петров, номер 137. Един от създателите на Control Racing. Трябва да видим Георги Георгиев с номер 134, но съжалението няма видимост към Георги Георгиев. Кара за Софийския Jordan Racing с Citroen Saxo в RC5 от този автомобил и мисля, че от следите N2 автомобили. Че може би е от пилотите, които тази година много сериозно стъпиха в автомобила за Сребани. И сега ще има възможност наистина много сериозна битка с най-сериозна пилоти от години насам. Пряко бой с втората Тихомир Златков, Стефан Георгиев и сегашните нови имена в българския спортивен спорт, като Христо Манолов, като Дани Живков. Смятам, че много висока цел си е поставил. Да видим как ще се справи с нея пилота на Була. Темето трябва да отпаднат по това. И така, този автомобил на Полбет Рали Тим е
много внимавайте, защото на старт застава едно име в българския автомобилен спорт. Игнат Исаев, Октан Рали Тим. Игнат Исаев, човека, който създаде този перфектен отбор. И трябва да ви кажа, че и до момента Игнат Исаев е един от най-бързите български рали пилоти, но има възможност да кара поне своето единствено и само за да поддържа форма. Игнат Исаев е най-младият български шампион в автокроса. Това беше преди много години назад във времето. Оттам започна неговата кариера в, смея да кажа, началните стъпки, бяха воден от си в Игнат Исаев и друго име, което попое предни място в детските му прохождания в генералното класиране. Сега, този Геев от АСК Стара Загора с класически маркер 353 в клас FC5. Има и такива ентусиасти за радост на всички нас, защото тази марка автомобили история на България в ерата на економизма. За наше щастие имаме щастие, които има в ръцете на Тодор Георгиев от АСК Стара Загора. Сигурно по-възрастните фенове на моторната спортове добре помнят, че пилотите от бившите гимнасти на Предишна република пристигаха тук с 26 конски сили, но немците оставаха да ги правят по 55 коня и караха в България страхотно. Това беше в годините. Разбира се, когато Рали Албена беше център на внимание на всички фенове на моторната спортове. Сега обаче се връщаме на земята с номер 143, ще изпратим от Катек Гали, Георгиев, от Тресик с Влада,